Самите продължаваме да представяме темите в предаването Евродиков по Евроком. Сашо, докъде стигнахме? Стигнахме до абсурдния скандал с министър Юловски, да, за заплахите спрямо семейството му и децата му. Тие дни, естествено само в правилни медии, изтичат документи, снимки от съдебни разискване, протоколи от разпити и така нататък, но примерно протоколи от разпит пак на правилни хора. Да. Примерно протокол от разпит на главния секретар Коцев, само че протокол от разпита на министър Стоянов не изтича. Така ли? Да, но да изтече. Казвам Бойко Рашков, какво казва? Като пускате на Коцев, пуснете и на Стоянов. Както и да е. И изтече в гласове разпит от протокол на Йоловски. Да, там го видях и аз. Този протокол се разбира, поне аз така разбирам, че той лъже, че Кирил Петков е заплашвал децата му. Или поне не е такъв смисъла. Той казва така, вече резюмирам. Казах им, че ако изпълнявам, слушам и изпълнявам, ще им бъде осигурена високоплатена работа, на която аз им казах, мечтата не ми е да никога не ми е била детска мечта, аз съм министър. Тогава Кирил Петков ми каза, ти деца нямаш ли? Да, ти нали имаш деца? Ти нали имаш деца? Да. Е, така, този контекст, това заплаха ли е или грижа за бъдещето на децата, чисто бащинска, всеки да преценя за себе си. Тук зависи съда как ще го тълкува. Окей, да. Добре, чакай, нещата са далеч от съда. Да. Той се оплаква, разпитван до 10 без 15 един ден. Човека бил, понеже така го гледал, такова му било изражение, така му било интонация Кирил Петков, че той всичко това... И особено след като знаел, че Кирил Петков е каратист, той го приел като сериозна заплаха и следствие на което отива в прокуратурата, разказва, има осигурява държавна охрана. Дали още е охраняван? Още същия ден. Вече като не е министър, не знам. Но след това какво трябва да се направи? Поред мен, поне арестуваш веднага Кирил Петков, защото той е мутра. Действа като мутра. Не плаши високо поставен държавен служител. Пред толкова хора. Така. Не, те са били само Боженов. Но в бар. Оня бар. Там, където живее Кирчо. Само че какво се оказва, уважаеми господин Колев? И това го разкрива днес Доротея Дачкова. Какво мислиш, че се оказва? Какво е предприела прокуратурата срещу Божанов и мутрата Кирил Петков? Какво според теб? Нищо. Нула. Дори не са разпитани 6 месеца по-късно. Какво да кажеш? Кажи ми. Унемяваш. Не унемяваш. Слушай сега Дачкова. Не са разпитвани хората, сочени от него като хора, които са го изплашили, стресирали. Но да речем, че това е тактиката на разследването на наблюдаващия прокурор. Първо да провери поръчките, да проверят състоянието на Йоловски, как е възприел твърденията, за които той говори, и едва тогава евентуално да разпитат на Петков и Божанов. Ма чакай, говорим за половин година, почти е минала от тогава. Супер скандал. В световната политика това е уникален скандал. Аз не вярвам да има никъде в най-да тъмна Африка да бъде нещо подобно. Или един е... Чакали сме и много по-дълго време за експертизи и да приключат разследвания, но да, ти си прав. Странно е, че един министър, той беше министър до онзи ден, ходи с охрана, в същото време продължава да е част от кабинета с мандат на хора, за които той твърди, че са го притискали. И ние всъщност не знаем това така ли, какво установила прокуратурата. Наистина ли има поръчки, които странно са отишли в нечии ръце. Но чакаме, както... Да. Кажи ми, как възприе пасажа за заплаха към децата му?
Ами, сега са, не, то не е важно как аз го възприемам, важно е как го възприема човека, на когото е казано. В случая Йоловски, той сега да намеря в... Така, Йовски разказва как Петков го е попитал, ти деца имаш ли? Той отговорил утвърдително, че има две. Най-важното е да са ти живи и здрави, казал Петков. И Йовски възприел това като директна заплаха. Това е. Така, и какво се чакало сега? Чета ти по-нататък от материала на Доротея. Слушам, да. В момента по това дело се чака експертиза, по която работят психолог, психиатър, съдебен лекар и дерматолог. Той да не е получил... Той се бил изприщил, бе. Абе... Ма не, разбира се, сам си признава, че се бил изприщил. Ама от притеснение. От притеснение, да. Значи, аз пак казвам, нещата, те са комични. Само, че или Петков в ареста, Боженов в ареста за корупция, мошенничество, заплахи, или този на секундата шут още октомври месец, когато се оплаква, ако не може да докаже заплахите. Само, че той 5 месеца, 6 месеца излиза със селския номер на всеки плах въпрос на 2-3 пъти го питат журналисти как бяха заплахите, разследване, не мога да дума да... Да, не мога да говоря. Не мога да разследвам. Да. Що не можеш да говориш? Защото се вижда какво си говорил пред прокуратурата, че изобщо нещата не са така, както ги изкарваш на това. Но както и да е. Добре, кой има интерес да не се приключи това? То може да свърши много бързо. Естествено, че може да свърши много бързо, ама нещата... така е много по-добре да се говори... чайника непрекъснато да си каркори там, да се знае, че нали, Петков и Божанов въобще тие от, да виждате ли ги мутрите. Иди, както казваше Бойко, до една степен някой да се страхуват, друго да поддържат интереса на публиката постоянно и това е. Тъй, че тук до вечера много интересен пост в Фейсбук на Николай Стайков, който е разследващия журналист на антикорупционния фонд. Нали, Делян Добрев каза, че те го атакуват, че майката на Делян Добрев незаконна къща е построила и не се е съборили, защото бездействат институциите. Те написали, направили този материал, защото Асен Василев уредил сестрата на Николай Стайков на високо платена държавна работа и дал държавно жилище без пари. И дал да живее в държавно жилище без пари. Това е къщата на майката. Това е било е някаква съборетена. Ето сега е завършена. И слушай, само да изчита две изречения. Слушам, да. От поста на Николай Стайков. Така. Делян Добрев не се заяжда с тази сестра, чийто мъж има законно регистрирана лека картечница с 1500 истра в минута. Само за сравнение. Това прави 1 декар хасковски фотоволтичен парк на общинска земя на ситна сол за под 20 секунди. Той си е избрал другата сестра, която работи в КЕВР като експерт с 2812 лева основна заплата, като самотен родител на две деца КЕВР и е дало един неизползван 3 години преди това апартамент в Младост. На кое? Дали така? Да. Да, слушам. Лъжите на Делян Добрев. Питам го днес Николай Стайков. Ти се базикаш въобще. Имаш още една сестра. Той казва да. Тази сестра има ли мъж с картечница? Той казва да. А, така. Викам, какво значи това за фотоволтичния в Хасково, откъдето е Делян Добрев? Че Делян Добрев има чрез поставени лица панелни паркове край Хасково. Мълча. Повече не коментирам. Стайков мълча. Николай Стайков казва, да. Повече мълча и не коментирам нищо
по случая. Но картешница има. Казвам ти как. Е, той може би се така шегува, като го му задаваш този въпрос. Едва ли ще може да отговори така твърдо, да, имам, има картешница. Точно твърдо отговори, да, има картешница. Иначе тогава нещата стават много, много интересни. Казвам ти какво мод, едно към едно, какви са, да, така. И сега, да. Една друга картешница беше в студиото. Картешница, да. За която се наричаме. Защото днес новата министърка, може би първо решение, едно от първите решения, обесили заповедта на предишния здравен министър за уволнението на шефа на Пирогов. На Пирогов. Пирогов. И сега слушай за какво става дума. Да, върнал е на практика Валентин Димитров на работа, въпреки че той никога не е фактически излизал, тъй като обжалваше неговото освобождаване от министър Хинков. И така, това е безобразие, което се случва. Скандално е. В тая връзка, в сряда, другата седмица, от 16.30 до 20 часа ще има протест, организиран от фондация Даная пред Министерството на здравеопазването. Имаме много неща да кажем на тази женица. Тази госпожа участваше, Галя Кондева, във филма на Валя Ахчиева за нарушенията в Пирогов, които бяха открити във връзка с смъртта на Даная, нарушения свързани с лекарството Новосевен, с верифицирането, с изписването, с пренасянето и така нататък. Много мило говореше, изглеждаше като да е на страната на законността, не на нечия страна. И виждаме на чия страна е. Но тази жена явно е сложена там, за да изпълни тая поръчка. И какво? Поръчка защо? Защото Валентин Димитров шиканираше, бавеше съдебния процес. Не внесе такса, знаете, от 15 лева при заплата близо 10 000 лева. Представяте ли си месечно? Нямаш 15 лева, за да ти се предвижи твоята жалба, с цел да бъде очевидно забавен процесът, както го казаха и ония медицински събрание, да, от 1 февруари 23-та. Чакат ротацията. Ротацията се забави, но пък Валентин Димитров достатъчно много забави процеса. Съда показа своята тотална безпомощност. Съдята Румяна Спасова от Софийски градски съд, тотално формализъм и безпомощност при внесена такса. Очевидно, дано да е доволна от изхода на делото. Галя Кондева. Четох за тази жена публична информация. Има, можете да видите и в Свободна Европа, и в други медии. Някога, преди години, тя е типичен пример за човек от здравеопазването и е била в Националната здравноосигурителна каса и по разни, сега е шеф на, била преди това, преди да стане министър на болницата за активно лечение на хематологични заболявания. Била и в частната сфера дълго време, но и дълго време в Националната здравноосигурителна каса. Някога е приела на гости, в кавички, отишли са, посетили са ГДБОП. Имало е скандали, имало е разследване във връзка с лекарства. Така. Така. Онова, което трябва да добавим, е, че в среда в 16.30 пред Министерството на здравеопазването нов протест ще има на организирана от фондация Даная. Освен това, и днешното издание на предаването е хибриден модел. До вечера директно в студиото очаквам да дойде Людмила Рангелов, който е адвокат на арестуваната шефка на митниците, дано нещо да не стане, защото беше обещал и Иво Найденов да дойде, който е адвокат на Христо Димитров, сина на бащата и сина, които са арестувани. Само, че днес ми се обади, това е бащата, оттатък на втори план главният секретар. Днес ми се обади Иво Найденов, че неговият клиент му е забранил да говори, не иска, както вчера като бях, нито момчето искаше да говори, нито годеницата му, която беше там, искаше да говори, мъжа на госпожа Банкова, арестуваната шефка на митницата. И той отказа да говори. Той не иска да говори, да и се забранили на Иво Найденов. Не ги проумявам. Така че другото, което е, няма кой да му забрани, известният разследващ журналист на Капитал Йово Николов, и той ще гостува до вечер директно в предаването, защото той има убийствен материал днеска в Капитал, анализ на цялата това нещо.
И така, че иначе нещата са кошмарни. Методий Андреев, сега не можахме да го пуснем поради моя и пропуск разсейване, но отчаяващи неща говори за... Продължаваме темата за моята наивна идея за обединение не на умните и красивите, или не само и не толкова, колкото на смелите и свестните хора в дясно, защото от друга страна, както показва и последното проучване на Галъп, на прага са на мнозинство в парламента ГЕРБ и ДПС, а това е мафията, която ще погълне всичко и ще убие всичко свясно и нормално, както е тръгнало да ги изтребва, както махнаха на ПП човека в комисията, където Бойко до вчера се кълнеше, в службите не трябва да има промени. И Методий Андреев дава една интересна идея. Каква е новата цел? Защо всички критики са към Кирил Петков и защо си траят Пеевски и Борисов не критикуват Васил Иванов и или са много по-меки към Васил Иванов и генерал Атанасов? Каква е всъщност голямата цел? А голямата цел е, както добре знаем от историята, разделяй. И какво беше, че забравих второто? Забравих втория глагол. Някои обичат да завладяват територии. Да, втория глагол го забравих, нещо не ми идва. Ебе, нещо. Там така, човек нещо да има малко нещо. Повече някои нещо, неща. Нещо, да. така. Ами, това е. Да ти пожелая успех до вечера. Не, благодаря. Сега ще чуем обаче председателят на ГЕРБ Бойко Борисов и съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков, който днес в кулоарите на 49-то Народно събрание коментираха някои от актуалните политически новини. И след това ще продължим с още една интересна новина. Но сега да видим Бойко Борисов и Кирил Петков. Аз не се интересувам от другите партии. Много пъти сте го чули. Гледам какво прави ГЕРБ. Днеска в закона на отбраната се постигат неща. Надявам се, защото ще го подкрепят всички. Цели и за военновременните запаси, и за възнагражденията в армията, които бяха изостанали. Министърът беше доста муден, си спомняте. С изключение на Фейсбук, стария министър. В енергетиката също трябва да се навакса много, за да се изпълни ангажимента и обещанията, които давахме на миньорите. И ги подписахме всички заедно с колегите от ПП и ДБ, си спомните. В финансите се надявам Спецов, заместника му, тези, които ще се занимават с приходите от партията на промяната, да дадат всичко от себе си да наваксат изоставанията, които са факт. И в това отношение ще имат пълната ни подкрепа да го направят. Господин Борисов, вие познавате ли Паскал? Не. Не. Докато бяхте главен секретар, нещо знаете ли за него? При 20 казват, години. Че, ми казват, че от много години. От Паскал, от докато сме били, ние се криеше в чужбина. Значи сте знаели. Нека да ви отговоря официално. По време на нашето управление контрабандата от 34% на цигарите беше свайдена под 1%. Под 1% контрабандата. Благодаря. А щом се е крил в чужбина, вие защо не направихте нещо, за да го хванете? Господин Петков, да кажете малко за това, което господин Йоловски излезе отново с информация. Имало ли е такива срещи между вас и него? Говорили ли сте му такива неща? Заплашвали ли сте децата му? Това, което аз прочетох в така изтеките показания от прокуратурата, беше нещо като роман, есе... Той съвсем ли си го измислил? Абсолютно. Това беше... Такава среща имало ли е на Шишман в такова заведение, такава за което той говори? Среща е имало, но беше просто невероятно. Не знам, в двата факта, които той казва, където аз го питам, имате ли деца, и второто да са живи и здрави, се описват с едни прилагателни, с едни думи. Моя глас бил твърд и страшен. Това е добре, ама какво си казахте на тази среща? Нещо беше след работа, беше просто
една неформална среща, за съжаление, това, което видях от една приятелска среща. Плюс явно... Чакайте малко, какво си казали на тази приятелска среща, защото явно той е изтълкувал по този начин. Значи думите, които е цитирал, са верни. Така? Да. Вие в какъв контекст се интересувахте от децата му? В съвсем нормален, като баща на три деца. А питахте го? Това е безумно. Просто като баща на три деца, аз попитах, ти имаш ли деца. А ваши хора искали ли сте да печелят поръчки? Аз за едно съм абсолютно горд. Нула толерантност към корупцията. Съм абсолютно ортодоксален по тази тема. Нито стотинка. А къде е господин Василев? Защо не се появява? Той си е взел, мисля, че няколко дни почивка. Не е ли малко удобно точно в този момент да си взима почивка? Току-що свърши да е финансов министър и от другата седмица в парламент. Говорихте ли с него, искал ли е да бъдат назначавани негови хора в полицията в Хасково? Не. Нали разбирате какво се случва в момента? Не, кажете ми. Прокуратурата, заедно с едни жълти медии, работят заедно в колаборация. Прокуратурата пускат едни моментни, фалшиви или дописани информации, които след това се раздухват, завъртат се като в ураган и накрая излизат с една кална лъжа с идеята да сменят на хората чувството за реалност. И сега нека да чуем какво казаха съпредседателят на Продължаваме промяната и председателят на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова относно решението, което бе взето днес от парламента за великденските надбавки на пенсионерите. Това, което днес се случи обаче, е, че се даде реално предизборна добавка, ние така му викаме, предизборна добавка, която се даваше по времето на годините на ГЕРБ, тези години на много ниски пенсии, само за да се замазват очите на едни пенсионери. И което е по-лошо в днешния ден е, че 1,5 милиона пенсионера не получават дори тази добавка, а само 0,5 милион. И тук веднага човек се пита, защо предизборно, защо един път, защо не постоянното покачване на пенсиите, както ние го слагахме 11% юли месец, и защо 1,5 милиона пенсионери трябва да са по-зле от 0,5 милион за това увеличение или за тая добавка, и второто, защо не се продължава с 11% за всички пенсионери и тази статистика да продължи да расте по този начин. За съжаление, старите времена много бързо се опитват да се върнат. Хубавата новина е, че само след няколко седмици ще имаме избори и хората ще могат да кажат, искат ли тези подхвърлени от джипката еднократно или искат постоянното покачване на техните доходи за всички. Нашето предложение беше да се дадат по 100 лева на пенсионерите до прага на бедност от 526 и по 50 за всички останали. Смятаме, че възрастните хора имат нужда от подкрепа по време на светлите християнски празници и когато сме управлявали, когато сме в опозиция, винаги сме поддържали една и съща последователна и принципна политика към възрастните хора. Те са несправедливо ощетени от грешки в пенсионната система и трябва да се използва всяка възможност да бъдат подпомогнати или компенсирани. ГЕРБ, ДПС и ППДБ гласуваха на половина нашето предложение за 100 лева на тези до прага на бедност и отхвърлиха останалото предложение за 50 лева. Смятаме, че това е грешка, че е несправедливо и че се ощетяват близо 1,5 милиона български пенсионери, като не се отпусна тази добавка. Искам само да припомня, че когато участвахме в управлението с Продължаваме промяната и Демократична България, за пръв път в най-голяма криза, в начало на войната, се прие да се дадат великденски надбавки от 70 лева на всички пенсионери. Тоест,
искам да оборя всички твърдения, че правим предизборни заигравки или се опитваме да купуваме гласове за изборите. За нас и проследете в годините, политиката за повишаване на доходите на възрастните хора е трайна и последователна. През периода 2008-2009 е единственото голямо преизчисляване на пенсиите, което доведе с над 100% увеличение. По време на управлението, в което участвахме скоро, пенсиите се увеличиха с над 30%. Абсолютно неразбираемо е поведението на Продължаваме промяната. Защото когато бяхме заедно под натиска на БСП, това се случи. Днес категорично се противопоставиха с аргументи, че това би ощетило бюджета, че е несправедлива политика и така нататък. Да припомня, че въпреки онова увеличение, тогава завършихме годината с под 3% дефицит и запазихме финансовата стабилност. Тоест, когато искаш, може. Когато не искаш, търсиш начини да се оправдаваш. Ние ще продължим с своите политики по отношение на доходи, бедност и борба с неравенство.